Здравейте, вие сте с Криптознание. Завръщаме се с пълна сила една година след последното ни видео. За тази една година биткоин успя да достигне нови върхове. Някои алткоинове също направиха доста добри движения. Днес ще направим преглед на пазара и ще разгледаме някои от вашите любими валути. Ще започнем с нещо българско, мим токенът ZEXI, създаден от Давид Бонев, CEO на Bonex Exchange. ZEXI имаше доста бурно и доста успешно начало, но за сметка на това пък последните дни е само надолу. Ние от Криптознания преди няколко дена направихме прогноза за цената на ZEXI, която може да намерите в нашия Twitter, един от последните ни постове. Както виждате, прогнозирахме, че от 0,006 моментната цена на ZEXI по това време. Ние прогнозирахме, че ще падне точно тук на тези нива между 0,008 и 0,0014. Ето между 0,008 и 0,0014, т.е. то в момента е 1,4, още по-надолу е паднало. Нашата прогноза беше реално само няколко часа след нашия пост. Реално, ако ни следяхте и сте видяли нашия пост по това време, ще щяли да излезете от позицията си и да купите точно на тези важни нива тук. Все пак това е мим токен, не трябва да отделяме толкова време на чарта. Мим токените пъмпят в началото и след това дълго време са на някакви много тежки нива, докато един ден не се изстрелят отново. Ако искате да разберете повече за токена, кой е Давид Бонев и така нататък, може да направите това в неговия TikTok, примерно, или в неговия Instagram. Като ще разберете каква е целта на токена и така нататък, няма да отделям време тук, но като цяло имаше доста големи очаквания от него. Самия Давид Бонев очакваше много от този токен. Бих казал, че леко по духа, феновете си в кавички, които едва ли в момента само фенове след този спад от сигурно 98%, 96%. Съмнявам се, че ще имаме нов all-time high скоро, защото хайпът сякаш приключи в момента за сега, за този период, в който се намираме. Мисля, че хората искат да прехвърлят пари в по-надежни алткоинове и така нататък. Отделно тук имаше един пост, мисля, че е този, в който Давид Бонев казва, че повече няма да коментира нищо за токена от неговите лични социални мрежи, през неговите лични социални мрежи, което означава, че той като лице на токена едва ли не се отказва. Единственият човек в екипа на този токен, който има голяма популярност, е точно той. След като толкова много очи ще бъдат махнати от токена, не знам как ще достигне нов all-time high или някоя от тези цени тук, където хората поне да излязат на 0 или на някаква печалба малка. За сега, ако не удържим тези нива тук, мисля, че ще отидем на горе-долу тук, този диапазон и така, и стремглава надолу, ако наистина не влезе свеж кеш и не измислят нещо интересно с токена. Единственото спасение, което виждам за токена, е лицето на токена да стане някой по-известен от Давид Бонев, тогава сигурно ще влезе нов свеж кеш и цената може и да се възстанови. До тогава 0,004 си остава резистанса, който
ще бъде доста трудно да вземем. След това сме тук на 0,008 и ако успеем да вземем това ниво, може би имаме някакъв шанс за нов all time high, но до тогава има доста време и доста пари да се излеят. Искам да допълня нещо за Давид Бонев, че той в момента е доста позитивно лице за криптообщността в България, независимо от това, че пускаше токени, които най-вероятно ще достигнат нулата, ако той самият направи нещо или намери някой по-така известен да спомогне за цената. Откакто той започна да бъде малко по-активен и да се задълбава в криптоиндустрията, като цяло това, което виждам аз е, че и той в момента се учи, какъвто и експерт е, нали, някои от постовете са му доста наивни и нубски, така да го кажа, и съм доста обективен в момента. Той наистина е позитивен играч в момента, защото заради него много хора станаха активни отново. Както и ние в момента се опитваме да фаним тази вълна, която той предизвика и сме, нали, искрени с вас. Защото след разрушителния крах на Terra Luna много хора изгубиха пари, всичко крашна, FTX, борсата и тя фалира, нали, изкамнаха и сякаш този спейс умря. Пак ще повторя, че въпреки всичко той е една позитивна личност в момента за криптопространството. Надявам се следващия му проект, какъвто и да е той, да е по-успешен, да си вземе поука от Zexi и другия път той да бъде малко по-обективен и ще види, че с обективност всичко ще стане. Ще дам пример за тази негова обективност. В един от постовете си той казва, че нещо ново, революционно и така нататък ще бъде направено с токена, сега ще избием рибата, но всъщност той анонсва, че ще могат да се закупуват стоки в Америка, предполагам и други държави, с Zexi, каквито ще са тия стоки, ако ще е златни килчета, това не е нищо ново, има стотици хиляди токени, които могат да се използват за стотици хиляди неща в момента. Нали, ето от тази гледна точка казвам, че, нали, той трябва да е малко по-обективен или ако наистина не разбира някой там покрай него от екипа да му разясни как стоят нещата с криптото в момента и че този вид utility в момента не работи сигурно от 2017 насам. Наистина този пост, в който той казва, че спира да говори за Zexi в своите социални мрежи, говори, че според мен е нещо легално са го натиснали или са му дали съвет, нали, по-респри, защото нещата не отиват на добре. Не дей да промотираш повечето от токен, хората ще забравят така нататък. Това е съвсем, нали, вярно, че хората ще забравят, но все пак се остава в миналото това нещо и наистина му пожелавам следващия проект да му е много по-успешен. Ще го коментираме и него един ден, предполагам. Напишете в коментарите какво мислите за нашия коментар и какво ви е мнението за Zexi и какво искате да видите в бъдеще, примерно от Давид Бонев или от който и да е друг българин. Това видео трябваше да бъде анализ на пазара, но малко се увлякохме с Zexi и затова го оставям за следващия клип да го направим отделно. Все пак Zexi е някаква тема, която предполагаш се коментира и в бъдеще. Затова очаквайте следващия клип, наистина ще бъде преглед на пазара. Ако ви е харесало това видео и смятате, че сме били обективни, ударете ни един subscribe. Също така може да ни последвате в Twitter, където също ще бъдем малко по-активни. Следващото видео ще бъде преглед на пазара, в който ще коментираме някои от водещите валути на пазара. Също така може да коментирате и кои валути искате да видите. Peace out!